Господин вицепремиер, така кой? Ще свикнете ли да се обръщат към вас? Дали ще свикна, не знам, защото подобно нещо не е обсъждано, така че не мога да знам дали въобще ще трябва да свиквам с това. Между черновата и оригинала какво останаха? Само имената ли или структурата на Министерски съвет вече е готова? Структурата на Министерски съвет е готова като структура, брой министерства и така. Между черновата и оригинала ще разберем в понеделник, когато бележките, които са правени по това коалиционно споразумение, се обсъдят и се приеме окончателният текст. Така че това остава няколко дена работа. Добре, Обединените патриоти ще продължат ли да настояват за 4 министерства? Кой е казал, че ние настояваме за 4? Аз питам за колко? Не сме говорили конкретна цифра, но аз мисля, че Обединените патриоти могат и трябва да имат повече от 4 министерства. Повече от 4 министерства. Но не искам да конкретизирам, защото спекулират се, говори се на едно место, някои ваши колеги говорят за 7, ето вие говорите за 4. Не сме говорили за никакви конкретни цифри. Ясно ли е горе-долу дали ще имате един или двама вицепремиери? Защото това също беше... Персонално не сме разговаряли по тези въпроси. Аз говоря за структура. Да, структурата е ясна. Колко вицепремиери ще има? Колко? Ясно, 4 вицепремиери, един премиер, 17 министри. Това са неща, които са коментирани. Тоест, запазва се структурата на досегашния Министерски съвет. Няма да има повече министри, т.е. няма да има раздуване на администрацията и някакви нови министерства. Това е ясно. Но не сме коментирали персонално. Известно е едно нещо. Към момента е известно името на министър-председател на следващото правителство. Да, това е сигурно. Така е. Въпросът е обаче сега, вие по време на преговорите настоявали ли сте вицепремиерите да бъдат равен брой като с тези на ГЕРБ? Не сме настоявали. Не сме коментирали въобще тема от този състав на Министерския съвет, 17 министри, колко трябва да бъдат на патриотите, колко трябва да бъдат на ГЕРБ, такива неща не сме коментирали. С вас сме си говорили преди, да, по време на миналия мандат. Тогава най-накрая, след дълги опити, изкопчих, че вие се чувствате уверен, ако, разбира се, се стигне до преговорите, да оглавите Министерството на отбраната. Оттам нататък се появиха едни критики, включително и сигнали в медиите появили се, че НАТО няма да възприеме добре един човек, който е свързан целия му живот с националистическа патриотична формация, да бъде министър на отбраната. Има ли нещо подобно, вярно, в това? Ами вижте сега, аз не знам как ще гледа НАТО, но не НАТО гласува на изборите в България. Гласуват българските граждани. Ние не избираме правителство на НАТО, а избираме правителство на Република България. България е суверенна държава. В същото време, така наречените евроатлантически ценности признават правото да имаш каквито искаш убеждения. Стига те да не противоречат на закона и на интересите на обществото. И да не нарушават правата на гражданите. Какво означава имам националистически убеждения? Аз имам убеждение, така както съм възпитан и вярвам в моите идеи. За разлика от много от политиците, които бяха включително начало и на НАТО, аз не съм си сменял политическите убеждения. Имаше един генерален секретар на НАТО, който беше започнал от марксист, ленинист и троцкист и стана убеден натовец. Има право на еволюция човека. Аз не съм отричал правото на никой да си формира убежденията. Така че не приемам и никой да се опитва да формира или да квалифицира моите убеждения. Така че проблем не може да има. В една суверенна държава решава българският народ. Това е ясно, но някои от критиците на евентуалното ви присъствие в Министерството на отбраната биха казали, сега, какво ще се случи, ако Красимир Каракачанов се наложи да отиде в Турция или приемат делегация на турския военен министър? Това няма ли да доведе до някакво напрежение? Бихте им отговорили? Какво напрежение да доведе? Бихте ли казали на почетната рота мерхаба аскер, както е по принцип, по протокол? Защо трябва да му казвам? Аз има език, на който говоря и на този език се изразява всеки един български политик. Няма нужда на чуш език да поздравяваш някой. Аз не знам
Ердоган или някой друг турски министър-председател или президент да е питал България кого може да направи за свой външен или министър на отбраната. Или не, аз не говоря за турската реакция. Аз говоря за българските... Какъв е проблема? Българските по-скоро съмнения, какво би се получило? Какво ще се получи? Напротив, ще има някой, който да каже на колегата си, колега, така добросъседски отношения не се правят. Няма как да се намесвате във вътрешните работи на България и да искате да твърдите, че развиваме добри и съседски взаимоотношения. Разбира се, в един културен диалог, както трябва да бъде. Но аз не виждам никакъв проблем. Какъв е проблема? Единственият проблем, че не е ясно кой ще е министър на отбраната още. Но аз не виждам никакъв проблем човек с моите убеждения, патриотични, националистически, човек, който смята, че интересът на България трябва да стои над всичко. Това е национализма или патриотизма. Извинявайте, но интересите на България за мен са по-ценни, отколкото някакви клишета или общи ценности, които се опитват да ни пробутват последните 20-ти на години. Всъщност не последните 20-ти на години, от 9 септември насам. Защото 45 години пак ни пробутваха едни такива, само че не ги наричаха евроатлантически, те пак ги наричаха общо човешки ценности, но там се говореше за световната пролетарска революция, за пролетарията, работещата класа и други неща. Едни идеи, които разделяха обществото на връждуващи класи и прослойки. Извинявайте ме, основният интерес, който трябва да движи една държава, основната идея е националния интерес. Това е ясно. Интересите на моите сънародници са по-важни, отколкото интересите на гражданите на друга държава. Това е простичко убеждение. Да попитам все пак да се върнем малко и към актуалната българска политика. Ако бъдете вице-премьер, който наблюдава вътрешния ресор, т.е. Министерство на вътрешните работи и Министерство на отбраната, ако го оглавявате, това ще ви позволи ли да приложите в управлението идеите, които Обединените патриоти имаха? Специално за Министерството на вътрешните работи и за по-голямото присъствие в страната. Първото нещо, което е, това са пак разни неща, които се появиха по медиите. Някакви тълкувания, някакви прогнози. Такова нещо не е коментирано. Кой ще бъде вице-премьер и дали аз ще бъда такъв? Ето казвам ви го най-откровено. Към днешна дата, към този момент, подобни неща не са коментирани. А относно идеите за справяне с битовата престъпност, те са заложени в програмата за управление. Там са описани мерките за засиленото полицейско присъствие и всякакви други мерки, които да доведат до ефикасно решаване на проблема с битовата престъпност, който е един от основните проблеми с сигурността на българските граждани. Така че няма нужда някой да бъде силов вице-премьер и да си налага странично или отстрани да налага някакви собствени идеи. Това е записано в програмата за управление. В главата вътрешен ред и сигурност нещата са описани много детайлно. Така че мисля, че и това беше една от причините, комуникирайки или там разговаряйки с нашите колеги от ГЕРБ, приемайки тези виждания за решаване на проблемите с битовата престъпност, това беше една от причините ние да се съгласиме да участваме в едно такова управление. Смятате така, че няма никакъв проблем тук. Да, ако все пак се чуят някакви гласове от Брюксел или има някакви съмнения във вътрешно-политически план, как вие бихте били в Министерството на отбраната, вие бихте ли се съгласили да бъдете само вице-премьер, без портфел, но с ресори в силовите министерства? Защо трябва да гадаеме? Гласове ще има всякакви. Мен не ме интересуват гласовете на тези, които не ни харесват. Или тези, които някъде отвънка могат да се опитат нещо да внушават. Мен ме интересува гласа на българския народ, който иска да се решават проблемите в България. Това ме интересува. Това е моят критерий. Не, че не ме интересува какво биха казали в Брюксел, но по-ме интересува какво биха казали българските граждани в, да кажем, къде е. Кошете дори Долно Уино. Има такова село в Кюстендилска област. Тези хора ме интересуват повече, отколкото мнението на някакъв чиновник или бюрократ някъде извън България. Това някой казва сега, че патриотите имали нарастващи с времето амбиции да овладяват властови позиции и ви свързват дори с реформаторския блок. Хайде сега конкретно. Каква е връзката? Да поговорим. Да. Връзката е брой на депутати с присъствие в изпълнителната власт. Реформаторския блок имаха 7 министри. Така е. Между другото, смятате ли, че
Министерството на отбраната, Министерството на енергетиката, Министерството на културата и Социалното министерство. Това ли са сферите на интереси, главно на Обединените патриоти? Не бих казал, защото сфера на интерес са всички ресори на изпълнителната власт, чрез които ресори могат да се решават проблемите, които обществото очаква да бъдат решени. Вие ми задавате въпроса, това ли са четирите министерства, които ние ще искаме? Нали, така ви разбирам. Да. Еми, пак ви казвам, ще се върна на първи отговор. Тези въпроси не са коментирани. Има много други ресори, в които ние можем и имаме идеи, които са заложени в програмата, вече общата програма. Имаме и хора, които могат да бъдат полезни. Така че не сме коментирали. В кои? В земеделието, например? Защо не в земеделието? Защо не в екологията? Защо не в икономиката? Примерно. Прави впечатление, че предимно интересите са насочени към ресурсните министерства. Защо? Тези, които разпределят. Тези, които ви изборихте, примерно Министерство на културата. Това е единственото, без много особени ресурси, но пък това е в много сериозна такава идейна платформа на самото ВМРО, което винаги е искало да влезе и в образованието, и в културата. Еми да, вие споменахте и образованието. И това е също ресор, в който много неща трябва да се променят. Да, обаче ГЕРБ казаха, образованието няма да го даваме повече. До тук беше. Не знам на кой са го казали. Бойко Борисов беше казал, че повече няма да дава на партньорите си образование и здравеопазване. Такъв разговор между нас не е провеждан. Какво могат и какво не могат да дават. И такъв разговор не е нормално да бъде провеждан, когато две страни говорят за партньорство. Ако ние кажем, това и това, примерно Министерство на отбраната, Министерство на вътрешните работи и още някои министерства, без тях не можем. Такъв диалог не се води. И аз не вярвам Бойко Борисов да е казал подобно нещо, тъй като той е опитен политик. Но подобен разговор не е воден. А защо интересите са и предложенията са ви точно в ресурсните ведомства? Ние нямаме предложения. А за кои предложения говорим? Казахте, че сте готови да предложите мерки и хора. Да, и експерти. Възможно е да предложим, защото вие ми споменахте 4 министерства. Аз ви казах, че можем и в останалите 13 да ви предложим. И хора, и така и капацитет, и хора, които могат да вършат работа. Защото точно те 4 вие споменахте. Това беше като отговор на вашето опипване на почвата за тези 4 министерства. И пак ви казвам, не сме говорили конкретно за нито едно министерство, включително за Министерство на отбраната. Включително и за това не сме говорили. Едно нещо сме коментирали до момента и то стана известно още на първия разговор. Кой ще бъде министър-председател? И този въпрос е решен. От тук на така, нищо персонално не е коментирано. Добре, За ГЕРБ, било за нас. Служебният министър на отбраната при едно от заседанията на служебното правителство казва, че армията няма никакъв потенциал да защити в момента териториалната и националната сигурност, териториалната цялост на страната и националната сигурност. Вие като изкушен от тази тема, за момента само експертно, не институционално, приемате ли подобна постановка? По Конституция на България, ролята на българската армия е защита на териториалната цялост и суверенитета на Република България. Аз не съм съгласен, че българската армия няма никакъв потенциал да го направи. Бих го казал, че българската армия в момента е с намалени възможности да изпълни своето задължение по Конституцията на Републиката. Това бих казал. Защо? 25-27 години българската армия е обект на постоянен разгром и погром. Армията и военното ни разузнаване. Последният удар върху военното разузнаване, което беше най-добрата ни разузнавателна служба, беше нанесен в предишния мандат от тогавашния министър на отбраната и от бившия президент, които пак в 27 години след края на комунизма си играеха на декомунизатори на българските служби за сигурност. 27 години българската армия е подложена на политически експерименти. И това доведе до много големи проблеми, които ще бъдат решавани дълго време. Трябва ли? И проблема не е само в това, че няма необходимите средства, т.е. не са отделени необходимите средства за модерно въоръжение, за модерно обучение на българската армия. Това е един голям проблем, защото въоръжението на българската армия в голямата си част е устаряло и то от началото и средата на 80-те години, на миналия век, от времето на Варшавския договор. Смятате ли да работите за увеличаване на бюджета на Министерството на отбраната и увеличаване на броя? България има ангажименти в това отношение. Споразумение, което
то е договорено между всички страни членки на НАТО, че бюджета за отбрана ще бъде 2% от брутния вътрешен продукт. Така че този ангажимент е ангажимент на българската държава и не касае конкретно и само българската армия. Да, прав сте. Сега, за социалната политика. От БСП искат индексация на всички пенсии. Казаха, че това ще струва 800 милиона. Вие като съуправляващи след има-няма две седмици, ще бихте ли подкрепили подобно искане на БСП? Има един подобен въпрос. Когато ние предложихме 300 лева минимална пенсия в бюджета за 2017, той се гласува край на ноември, нали помните? Тогава ни не получиха подкрепа от БСП. Защо? Защото може би си правиха сметка, правителството Борисов беше подало оставка, те си правиха сметка, че те ще вземат властта. Това е една добра идея, ние сме заложили в нашата програма за управление. Там сме заложили увеличение на минималната пенсия до 200 лева и индексация на всички пенсии, но за да се осигурят необходимите финансови ресурси за тази индексация, за която ние говорим отдавна, БСП се сетиха сега. Това е така, нали? Вие чували сте ги преди това БСП да говорят за индексация на пенсиите, за увеличение на минималната пенсия и така. Сега обаче го говорят, защото за опозиция е много по-лесно да ги говориш, само че за това нещо са необходими пари в бюджета. За да се намерят тези пари, ние сме предвидили в програмата записано, ясно и категорично и трябва да се чете само тази програма, че трябва да се направи ревизия на така наречените инвалидни пенсии, за които бюджета харчи 1 милиард 701 милиона лева. ГЕРБ го възприеха. Това най-вероятно защото там има един ресурс от средства, които могат, след като се проведе тази ревизия на инвалидните пенсии и се отсеят онези, които мамят бюджета и прибират пари за инвалидност без да имат основание за това нещо, т.е. крадат парите на истинските инвалиди и на пенсионерите, с тези пари да се индексират. Още едно име. Ние сме го записали. Стремежът ни е тази индексация да доведе до изравняване на минималната пенсия с прага на бедността, който вече не е 300 лева за тази година, вече е 317 лева. Тоест, това не е стремеж. Това няма как да стане с едно решение на парламента. Трябва да се свърши много техническа работа по отношение на осигуряване на тези средства. Султанка Петрова ще бъде ли заместник министър? Предложили ли сте? Имам намерение да я предложа, но не сме предложили още, тъй като пак ви казвам, за пореден път не сме стигнали до персонални предложения. Изненада ли ви обаче изявлението на Корнелия Нинова, че бъдещия премиер, как сме свикнали винаги Бойко Борисов преди него да се казва премиер, че е предложил на Деница Златева да запази поста си в следващото правителство? До вас достигали ли са подобни предложения на ГЕРБ? Не са стигали. Аз ви казах, персонално не сме коментирали нито едно министерство. Не сме коментирали нищо персонално. А по отношение на Султанка Петрова, да, имам намерение да я предложа за... Не, аз за Деница Златева вече. За Султанка Петрова ясно. Да. Деница Златева, според вас, трябва ли и би ли била добър министър, имайки предвид европейското председателство? Не мога да ви кажа дали би била добър министър. Не съм и наблюдавал дейността отвътре, но не знам кой на кого какво е предлагал. Такова нещо не е коментирано между нас и по-добре да не го коментирам. Добре, в енергетиката също интерес, който се предизвиква от Обединените патриоти. По същия начин измъчвах лидера на Националния фронт, докато най-накрая той каза, че би се чувствал добре в позиция на министър на енергетиката, знае какво да трябва да се направи. Смятате ли, че трябва да се предоговорят всички договори за изкупуване на зелена енергия от ВЕИ-тата? Трябва да се предоговорят, защото ако вземете доклада на извънредната парламентарна комисия, ще видите къде са нарушенията там. Има откровени измами. ВЕИ-та, които въобще не са произвеждали електроенергия, са продавали такава на завишени цени. Така че всички некоректни партньори на държавата, нека така да го кажем на НЕК, трябва да бъдат отстранени. И цените трябва да бъдат предоговорени, както и цените на електроенергията, която се изкупува от двата така наречени американски теца, Марица Изток 1 и Марица Изток 3. Кога според вас ще бъдат изчистени всички имена в вече структурирания ясно? До края на другата седмица трябва да бъде готово това. До края на другата седмица. Да. Тогава ще стане ясно дали ще имате 4 или повече министерства. Тогава трябва да е ясно всичко и кои ще са хората.
Волен Сидеров остава ли в Народното събрание? Неговото желание е да остане в, и да работи с парламентарната група. Има ли яснота кой ще бъде председател на парламентарната група, след като вие двамата с Валери Симеонов влезете в Министерски съвет? Парламентарната група има трима са председатели, тъй като това са три политически партии, не ФСБ, Атака и ВМРО. Кой ще ви замести? Виж, фанахте ме на подготвен. Някой от колегите от ВМРО. А говорили ли сте в кой ще замести Валери Симеонов? Не сме. Казах, гледайте, да подготвен съм поради проста причина, че преди да е станало факт евентуалното ми участие на мен и на господин Симеонов, не сме обсъждали този въпрос. Поне е ясно, че вече влизате в Министерски съвет. Това успях да изкопча. Дали може да го наречем изкопчване? Вижте, има логика в това, което казвате, но ето казвам го неоткровено. Ако беше верно, ако беше договорено, щях да ви го кажа, що трябва да се крие. И сега щяхме да водим не разговор за едно или друго, щяхме да водим конкретни разговори за едно определено ведомство. И аз предпочитам по този начин. Но не мога да кажа нещо, което не е решено и не е станало факт. Би било спекулация или нещо друго. Би било некоректно, защото ще излезе, че едва ли не, ако бях изборил и ако изборят 2, 3, 4, 5, 6 министерства, които ние имаме афинитет към тях, би се тълкувало от колегите ни от ГЕРБ като някакъв опит ние през общественото мнение да си налагаме позиции. Последен въпрос. А това няма да е коректно. Вярвате ли, че 4 години наистина ще изкара този парламент и този състав на Министерски съвет? Ако това правителство спазва програмата, под която сме се подписали вече, ако това правителство излъчи качествени хора за министри и те успеят да създадат добри екипи, и ако това правителство се ръководи в дейността си само единствено от българския национален интерес, от интереса на българите, на българските граждани, а не от други интереси, аз не виждам причина то да не изкара 4 години, ако си върши работата обаче. Ако не си върши работата, ще възникнат пукнатини в отношенията, други проблеми, външно недоволство и то няма да може да се изкара. Но нашето настроение, нашето намерение от Коалиция Обединени патриоти е да участваме в нещо, което е работещо и полезно за обществото.